Изборът на диета буди въпроси и надежда. Средиземноморската диета подкрепя здравето с растителни храни и зехтин. Кето насърчава кетоза чрез ограничаване на въглехидратите, подпомагайки отслабването, но изисква грижа за нутриенти. Палео отдава значение на естественото хранене, но може да предизвика недостиг на витамини. Веган и вегетарианският подход спомагат за подобряване на сърдечната функция, изисквайки балансирани нутриенти. Аткинс диетата стимулира бързото отслабване, макар да увеличава холестерола. Даш насърчава здравето чрез пълнозърнести храни, плодове и зеленчуци, регулирайки кръвното налягане. Флекситарианската, Whole 30 и зоновата диета предлагат модерни стратегии за балансирано хранене. Алкалната йонизирана вода оптимизира хидратацията, регулира pH баланса и подпомага метаболизма. Сравнението на диетите разкрива конкретните ползи и предизвикателства за всеки организъм. Ангажирайте се с качествена информация и постигнете оптимално здраве. Намерете своя път към здравословен и пълноценен живот, избирайки мъдро с правилна насока.